Приятели, завръщаме се в Барклей Карт Арена. След мъничко Кубрат Пулев и Дерек Чисора ще се запътят към ринга. А това, което се случва в момента е, че Тайсън Фюри се превърна в холивудска звезда, защото всички хора около ринга са го наобиколили и вече 20 минути се снимат с него. Не може да се откачи световният шампион в тежка категория, който е като притегателен образ за абсолютно всички. До мен колегата Богомил Грозев току-що се похвали, че и той се е снимал с Тайсън Фюри. Може да си пусне снимката във Фейсбук, каквато е традицията през последните 10 на години, откакто социалната мрежа функционира. А какво ни предстои да видим? 12 рунда. Изключителна битка между двама много класни боксьори. Кубрат Пулев и Дерек Чисора. Тайсън Фюри имаше вероятност да излезне във ъгъла на Чисора. Той каза в интервю за Богомил Грозев, че ако Чисора спечели тази вечер, ще пият шампанско, но ако Чисора загуби, ще се прибере в хотела и ще пие една студена вода. Дано наистина се случи и втория вариант с водата, а Тайсън Фюри има нужда от подобни напитки, защото тук го гледам точно на 3 метра от мен. Качил е доста килограми, въпреки напрегната тренировъчна програма на неговия чичо Питър Фюри. Вече подготвят и ринга. Българското знаме ще бъде развято. Има може би около 2000 българи по трибуните. Ще ги чуете след съвсем малко. Те вече изпяха няколко рефрена на любимото ни българи юнаци. И давай Кобра. Това ще бъде само началото, защото Барклей Карт Арена ще се превърне в един адски котел за Дерек Чисора. От една страна, благодарение на феновете, от друга, вероятно от ударите на Кубрат Пулев. На всички не си иска Кобрата отново да си тръгне от Хамбург с европейската корона, така както го направи преди 4 години от Ерфурт. Тогава победи Александър Димитренко и спечели първия си голям трофей в професионалния бокс. Спечели го по страхотен начин с нокаут. Направи една защита на европейската титла срещу друг гигант Александър Устинов, след което насочи усилията си към световната корона. Всичко по реда си, това е мотива на Кубрат Пулев. Той не обича да бърза, обича да си върши работата стъпка по стъпка. Тази вечер е, може би, първата стъпка към новата атака на световната титла, пояс, който в момента е притежание на Антони Джошуа. Короната на Международната боксова федерация точно там. Кубрат ще дръпне страшно много в ранглистата, ако успее да победи Дерек Чисора. Най-вероятно той ще бъде само на още един матч след успеха на Чисора. Само след още един матч той ще може отново да се бие за световната титла. Има уверенията и на неговите менеджери от Зарland Events, че това е целта. Оли Вегнер също се надъхал, новия треньор на Кобрата, да изведе свой боксьор до световната титла в тежка категория. Това е нещо, което му липсва от неговата визитка. Ето и един кадър. Двама британци, които имаха доста тежки рундове изкарани между тях. Цели 2 мача, в които си разманиха брутални удари. Първият двубой приключи с успех по точки за Тайсън Фюри. Тогава Дерек Чисора успя на няколко пъти да разклати настоящия световен шампион. А в реванша Тайсън Фюри беше много по-убедителен и накара Дерек Чисора да не стана от столчето след 10-тия рунд. Фюри пристигна в Хамбург специално за да подкрепя Дерек Чисора, но ако сте пропуснали това, което ви казах малко по-рано, Тайсън Фюри каза, че е реално, ако се гледат боксовите качества, фаворит в тази среща е Кубрат Пулев, защото той има по-добри боксови аргументи, а шансовете на Чисора са минимални за успех. Няма да ви занимавам повече с Тайсън Фюри, но в момента немската телевизия прави ексклюзивно интервю с британеца. Именно за това изчакваме цялата церемония по извикването на боксьорите. Всичко е подготвено на ринга. Може би виждате в далечината, знамената са там. Там е и европейската корона. Конференцията е готово веднага да привика боксьорите. Имаше една промяна, която беше направена от организаторите.
Кубрат Пулев трябва да излезне първи на ринга. Първоначално се смяташе, че той ще е втори, но може би така е предпочел Кобрата да бъде първи на ринга. Дали това няма да донесе допълнително предимство за българина, защото той ще бъде посрещан страхотно, а когато излезе Чисора, бъдете сигурни, че усилкванията ще поразклатят лампите на прожекторите в залата. Ще направим опит веднага след матча, какъвто и да е развоя, да вземем ексклюзивно интервю с Кубрат Пулев и с Дерек Чисора. Разбира се, всичко това, ако технически успеем да се вместиме в времето, което имаме за излъчване на тази гала вечер. Аксел Шулц е човек, който взима интервю от Тайсън Фюри, германската легенда на тежка категория. Тайсън Фюри току-що каза, че ще нокаутира Владимир Кличко. Интервюто става много близко до мен, затова ще ви го преведа вместо да ви говоря празни приказки, преди да започне излизането. Интервюто току-що приключи. А феновете стават нетърпеливи, защото те не са дошли тук да слушат интервю с Тайсън Фюри, а са дошли да гледат Кубрат Пулев и Дерек Чисора. Всичко това ще започне след мъничко. Des heutigen Abends the main event of the evening, 12 rounds of boxing. Die ewige Europameisterschaft im Schwergewicht und den Ruf in den Ring. Musikalisch untermalt von der Band Beyond the Black mit Lost in Forever. Kubrat, die Cobra! Със специална музикална продукция ще бъде посрещна от Кобрата. Това е един от малкото случаи, в които боксьор, който не е от немски произход, е в мейн ивента на толкова силна гала вечер. Изключваме, разбира се, Владимир Кличко, който от години е изключително популярен тук. Кубрат Пулев продължава своя кръстоносен поход към върха в тежка категория. Хиляди българи в залата и милиони пред телевизионните екрани ще предадат своята енергия на Кобрата. За втори път българинът има шанс да стане европейски шампион. Този път срещу него ще бъде боксер, който има огромен опит на световно ниво. Сблъсъкът между тях
се превърна в личен заради провокациите на Чисора и мелето на кантара. Страшно концентриран изглежда българина. Победи, 12 от тях с нокаут и една единствена загуба. Точно тук в тази зала преди година и половина. Сами може да прочетете изражението на Кобрата. Той е готов да покаже, че отново може да атакува световната титла. Само преди няколко дни софиянецът навърши 35. До момента с 2 мача за европейската титла, 2 победи с нокаут. Изключително спокойствие и лъха от българина. Оли Вегнер с усмивка на лицето отива към червения ъгъл, там където ще дава инструкции на Кобрата. Ladies and gentlemen, I call to the ring, the fighter in the red corner, directly from London, England, Derek Роден в Зимбабве, израснал по улиците на Лондон. 32-годишният англичанин Дерек Чисора, бивш претендент за световната титла, е готов да направи, може би, последната си крачка към върха. 25 победи, 17 от тях с нокаут и 5 загуби. Дебютира през 2007 година британеца на профилинга. Кариерата му започна с 14 поредни победи. През 2010-та нокаутира последователно Дани Уилямс и сам Секстън и стана шампион на Британия и на британската общност. Това го изведе до първия матч Тайсън Фюри през 2011-та. Загуби по точки Чисора, но не ради много сериозно настоящия световен шампион. Същата година игра в Германия матч с Робърт Хелениус, тогава боксер на Зауерланд. Загуби по точки с 1 на 2 гласа, но според мнозина Чисора е заслужавал да бъде шампион. Последва и епичният двубой с Виталий Кличко през 2012-та. Чисора загуби по точки 12 рунда. Тогава той наплюши лицето Владимир Кличко, а на кантара удари шамар на Виталий. За капак се сби с Дейвид Хейн на пресконференцията след матча. Това доведе и до матча с Хей, който беше загубен от Чисора с нокаут в 5-я рунд. След това последва една много сериозна серия от победи за Дерек Чисора. Той се справи с Малик Скот, Едмунд Герман, Андрей Пава и Кевин Джонсън. Спечели европейската титла, както и две от интерконтиненталните корони. Типичен си стил излиза Дерек Чисора. С британското знаме като забратка на устата. Сега ще чуем и националните химни.
Остава сега да бъде разчистен ринга и да бъдат обявени официалните лица в тази среща. Dieses Kampfabends Kalle und Nisse Sauerland. Technischer Leiter Christian Meyer. Geschäftsführer. Кой ли успял да извлече повече дивиденти от психологическите войни през последните няколко дни? Това ще бъде от изключително значение. Спокойствието на ринга, спазването на тактическият план ще бъдат решаващи за крайния изход. Ето ги съдиите. Кристоф Ембер от Франция, Масимилиано Бянко от Италия, Беат Хаусман от Швейцария. Рефере опитният испанец Мануел Оливер Паломо. В 12 рунда ще бъде тази среща. Залогът е ясен. Европейската титла и възможност да се атакува и световната. Още веднъж ще бъдат представени боксьорите. Имаше леко предимство на Кантара Кобрата. 113 срещу 109,7 кг като ръст. Доста по-високи Кубрат Пулев. 7 см повече от Дерек Чисора. Оли Вегнер. Това е неговият трети матч, в който той ще бъде заедно с Кубрат Пулев. Реално два са били, защото в първия кръкът му беше контузен и не излезе заедно с Кобрата. Много страшно се гледат двамата на ринга. Успя да се успокои с нощи Чисора след епичните скандали на Кантара. Бързо си възвърна самообладанието. Поне така беше външно, но какво ли има било отвътре. Последната загуба на Чисора беше през 2014-та. Второто поражение от Тайсън Фюри. След това той направи 5 мача, 5 успеха с нокаут, но срещу доста слаби съперници. За последно се боксира през януари и тогава отказа. А във втори рунд Андрас Чомор с моят нов треньор Си-Джей Хюсин се завърна страстта ми към спорта, казва Дерек Чисора. Сега имам шанса да победя Кубрат. Той загуби Владимир Кличков с нокаута. Аз бях надвит по точки от доста по-силния брат Виталий. Това са думи на Дерек Чисора. Готови ли сте за екшън? Готови ли сте за здрава битка? Дълго очаквания момент настъпи. Ето го и първия гонг. Беше доста агресивен в предишния си матч. Кубрат Пулев срещу Морис Харис записа най-бързата победа в своята професионална кариера. Влиза напред с главата Дерек Чисора. Здрава битка във въжетата. Налагат се двамата. Загадна Кубрат, че матчът може да бъде доста грозен, да има доста битки, които не са точно на правилата на бокса. Опитва се да бъде агресивен Дерек Чисора, да притиска. Кобрата сега елегантно се движи с крака. Продължава да влиза главата напред Дерек Чисора. И веднага получава завалежка. Това чувство в началото на двубоя. Рефър видя този прием на британеца. Левия прав е ключово оръжие за Кубрата. Ето този десен крос, за който говореше Питър Фюри в студиото преди двубоя. Навежда главата си Чисора и пуска десния крос. Може би най-сериозното му оръжие. Кобрата се опитва да отвърне с дясно куршело отново. Дерек Чисора навежда главата си сега. Прави своите номера. Има камера на самия рефер, така че може да виждаме много интересни моменти отблизо. Накъсва се срещата. Търси тяло Дерек Чисора със своя ляв прав. Това е ясно, че трудничко ще се надлъгва с Кубрат Пулев от дистанция. Пъти се Чисора с много отклони и движение на тялото да избягва левия прав на българина.
Отново удар зад главата Дерек Чисора. Не е доволен от тези забележки британеца, но нарушава правилата. Щеше да поклати глава Маркис Куинсбъри, ако беше жив. Въпреки че той е писал правилата за аматьорския бокс. О, какъв десен прав главата на Дерек Чисора. Първо тежко попадение. Пласира Кубрат Пулев. Подготвя атаката с ляв прав. Прилепя се Дерек Чисора. Опасно дясно коше на българина. Още едно. Късмет за Дерек Чисора. Много добро движение по ринга на българина. Дясно коше атакува Кубрат Пулев. Започна да инкасира тежки удари Дерек Чисора. А в същото време и пропуска. Не се получи този път десния прав на Кубрат Пулев. Ляв прав в целта. О, още един ляв. Прекрасен старт за Кубрат Пулев, който погледна предизвикателно към Дерек Чисора. Раунд номер 2. Отлично начало за Кубрат Пулев. Ще продължи ли сега по този начин? Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Изгледаше смутен Дерек Чисора, докато се прибираше в своя ъгъл. Двоен ляв прав на британеца. Нищо не постигна с тях и отново влиза с главата напред. Интересна статистика. 14 на 6 пласирани удар, 46 на 25 пуснати. Опасно дясно курше. Много по-стабилен, много по-уверен изглежда Кубрат Пулев. От когато и да било. Контролира нещата за сега във всеки един момент. Настъпи малко повече гъста във втората част на първия рунд. Сега отново тръгва с ляв десен Кубрат Пулев. Една от любимите му комбинации. Не се получават тези леви прави към тялото на българина. Лекичко стъпва назад Кобрата. Сега отново левия прав на Кубрат Пулев. Върши добра работа. Отново и отново. Смееше се Дерек Чисора в своите интервюта на тези удари, но се вижда, че му е трудничко срещу тях. Много мощ имаше в тази комбинация ляв-десен. След знак стоп удря Дерек Чисора. И срещу доста по-мръсни боксьори се е боксирал Кобрата. Така че в това отношение нали, може да бъде изненадан. Брилянтният ляв прав на българина. Провалява курше Дерек Чисора. Двоен ляв прав на британеца. Втори удар попадна в целта. Отново ляв прав на Чисора. О, много тежко дясно коше вкарва Чисора. Кобрата тръгва веднага да отвръща. Това беше най-добри удар на Дерек Чисора. За малко и рефера да го отнесе. Дано поне не щупат камерата, защото тя със сигурност струва много. Тръгна отново за дясно курше на Дерек Чисора. Ляв прав в тялото пласира британеца. Дясно курше тръгва Чисора. Добре построил гарда си българина. Край на втората част. Нов предизвикателен поглед хвърли Кобрата към Чисора. На почивката Ули Вегнер обърна сериозно внимание на Кубрат Пулев да вдига лявата си ръка, за да може да парира дясното круше или десния крос на Дерек Чисора. Рунд номер 3.
Направи хубави неща в предишната част Чисора. Най-сетно успя да пробие защитите на българина. Левия прав на Кубрат върши отново своята работа. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си. Десен апъркът в главата на Чисора. Покара за разнообразие кобрата. Успя да хване гмуркащия се Дерек Чисора и поредна порция. Борба с някой друг. Мърснишки удар. Късмет за Чисора тук. Размина му се лявото круше. Отново ляв прав. Чисора сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясно круше. Сега десен прав. Браво на британеца. Не изглежда наранен от ударите Кубрат Пулев. Здрави удари зад главата. Ало, какъв десен апъркът. По-разклатен беше Дерек Чисора от него. Сякаш напипва вярната рецепта срещу тези гмуркания Кубрат Пулев. Още един десен апъркът. Да можеш да се адаптираш бързо в подобен матч е изключително важно. Кубрат Пулев го направи брилянтно. 3 тежки десни апъркъта в главата на Дерек Чисора само в този рунд. Ето това е разнообразието, това е богатството в техническо отношение, което притежава Кубрат Пулев. Още един десен апъркът, преди това 2 леви прави. Десен апъркът в целта. Продължава Чисора да удря зад главата. Това вече трябва да бъде санкционирано. Поне една неофициална забележка няма и да даде испанския рефер. Ляво круше десен прав. Няма какво да се усмихва Чисора, когато нарушава правилата. 10 секунди до края на рунда. И кобрата не трябва да му става длъжен. В тези клинчове. Край на третата част. Започна да диша тежко Дерек Чисора, след като отнесе 3-4 зловещи апъркъта. А в третия рунд дали отново ще тръгна да се гмурка по подобен начин. Бързичко разгада Кубрат Пулев начина на игра на Дерек Чисора, но британец остава опасен. Един много звещ крос се размина като по чудо с главата на кобрата. Малко преди да удари. Гонга за края на третата част и британецът тръгва отново напред. Сега Кубрат влиза в клинч и го натиска във въжетата. Много по-спокойно изглежда българинът. Пропуснаха и двамата. Страхотна мощ беше събрал в своя удар Дерек Чисора. От такива размери трябва да се пази Кубрат Пулев. Да стои колкото се може по-далеч от тези клинчове. Когато разиграва с крака, нещата му се получават. Ляво круше, преди това е десен апъркът. Показва Дерек Чисора, че му няма нищо с физиономия на лицето, но само той си знае какво му е. Тук за малко не се получи сблъсък глава в глава. Кубрат Пулев погледна към Мануел Оливер Паломо. Поредностна забележка за Дерек Чисора. Доста му се събраха. Оу, какво тясно круше. Брутално попадение. Най-тежки удар от началото на матча. Но Кубрат Пулев изглежда добре го пое. Доказва реномето си на изключително корав боксер Дерек Чисора. Също като Кубрат, биш претендент за световната титла, но е принуден и той да поеме един десен прав.
Стана хубав марш за тежка категория. Пореден десен прав в главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в тялото на британеца. Публиката се оживи. Ще вдъхне ли това импулс за Кобрата? Десен прав. Дерек Чисора е във ъгъла. Определено има проблеми англичанина. Не бърза Кобрата. Това е правилното поведение. Десен в тялото. Именно след подобни атаки в тялото Морис Харис беше нокаутиран през януари. Още един десен прав. Страхотно предимство за Кобрата в този момент. 30 секунди до гонга. Дясно круше. Тръгва напред Дерек Чисора. Но не може да направи нищо. Сякаш с мощното си дясно круше. Дерек Чисора само сгневи Кобрат Пулев. Си Джей Хюсин, треньора на Дерек Чисора, сякаш ще влезне на ринга. Протестираше той към рефера, че Кобрат Пулев държи британеца. Нов опит за дясно круше. Сега и ляво. Двете пропускат. Край на рунда. Рунд номер 5. Кобрата много по-ранечко от Дерек Чисора беше готов да започне отново боя. Тръгва с дясно круше Чисора. Тежки удари. Получи англичанина в предишния четвърти рунд, но остана на крака. Успя да вкара и едно не лошо дясно круше. Статистиката 3 пъти повече. Точно попадение е вкарал Кобрат Пулев. 2 пъти повече удари е пуснал. Много добър процент. 33% на вкарани удари. За сега всичко върви много добре. В моята карта 3 на 1 рунда за Кобрат Пулев. Единствено във втория Дерек Чисора може да бъде обявен за победител в него. Поне по мое мнение. Кобрата показва, че той владее финтовете. Ляв десен. Не успя да ги види Дерек Чисора. Отново дублира Кобрат Пулев. Тръгва за трети път. Десен апъркът. Тежки мигове за Дерек Чисора. В своята кариера само 2 пъти е бил нокаутиран Чисора от Дейвид Хей и от Тайсън Фюри във втория матч между тях. Изкара 12 рунда срещу Виталий Кличко, както и срещу Тайсън Фюри в първия матч между тях. Изглежда уверен Кобрата. А сега двамата джентълменски се поздравиха. Това е първия знак на приятелство между тях. Откакто започна подгряването на тази среща. Дерек Чисора се беше заканил да убие Кобрат Пулев. И дори по-лоши неща да направи с него, но в момента на ринга господар е Кобрата. По-малко от минута до края на петия рунд. Търси тялото Дерек Чисора. Започва да пада гарда на британеца. Няма спор. Дясното коше и десни крос са най-добрите удари на Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кобрат Пулев. Наведе главата си Чисора и Кобрата го натисна надолу. Един трик, който много умело дълги години наред беше ползван от Владимир Кличко. Пометапи се малко с рефера Чисора и потиска по за това. Дясно коше в главата на британеца. Няма кой да го чака да си играе игричките Дерек Чисора. Силен завършек на рунда за Кобрат Пулев. Край на тази част. Много доволен от развоя на матча Ули Вегнер. Каза на Кобрат само да внимава. Показва му се с пръст да бъде фокусиран през цялото време. От другата страна на ринга хората на Дерек Чисора не спряха да му дават инструкции. Явно не са доволни от това, което показва британеца. Сега нещо се случи тук, някакъв спор. Получава с да не види има претенция хората, че е бил хапан. Нещо подобно на такъв знак направи.
Ще видим може би на повторение. Ядоса се българина. Дясно коше в главата на Чисора. Сваля гарда си британеца. Ще се изпати. Да се прави в главата на Дерек Чисора. Започват да се отразяват тези удари. Натрупват се един след друг. Търси тялото Дерек Чисора. Единственото, което прави в момента е да се бори. И да се опитва с мърснишки попадения да разстрои играта на Кубрат Пулев, но той е железен. Тази вечер показва най-доброто от себе си. Цели 14 седмици прекара в тренировъчен лагер за този матч Кобрата. Резултатът е на лице. Поне до този момент играе много силно Кубрат Пулев. Ляв десен пуска Кобрата. Дясно курше. Брутален удар отново и отново. Влизат тези десни куршета през ум, през два. Оуч! Кубрат Пулев сега търси клинча. Усмихва се към рефера да покаже, че нищо му няма. Тези удари не само, че могат да бъдат нокаутиращи, но и повдигат увереността на Дерек Чисора. Пусна този път Чисора. Лявото круше на британците също не е точно. Нови забележки летят към Чисора. Той не си взима пулка от тях. Ляво круше разнообразява Дерек Чисора. Още едно ляво круше. Отправи някаква дума Кобрата към част от феновете на Чисора. Стана страхотен матч от тежка категория. Истинско бижу. Заловете европейската корона в тежка категория. Въпреки ударите, които получи Дерек Чисора, доказва, че има твърда глава и не се предава лесно. 10 секунди до гонга. Дясно круше в целта. Още едно дясно круше. Тръгна отвръща Дерек Чисора. Пропуска. Едва не препъна сега той Кобрата. Крайна рунда. Кубрат Пулев има ожуване над лявото око, но нищо сериозно за сега. Резултат от тези десни кошета, които вкара Дерек Чисора. 7 минути. Навлизаме в втората половина на матча. Четири точки е предимството на Кубрат Пулев в една от картите на съдиите. Това успях да видя тук от знаците, които си правят други съдии, които успяха да видят какво пише в картата на един от хората, които оценяват срещата. Има мокър участък във ъгъла на Дерек Чисора. Трябва да внимава Кобрата, защото се намира точно там. Си.Джей Хюсин се опита да попие с кърпа тази повърхност долу, какво ляво круше при клинча. Сега пък забележката е за Кубрат. Да не прегръща Чисора. Търси тялото Дерек Чисора. Тайсън Фюри ръкопляска на всяко точно попадение, което успее да вкара британеца. Малко по-раничко трябва Мануел Оливер Паломо да разделя двамата боксьори. По-смело да се намесва. Започва да диши тежко Дерек Чисора. Дясно круше. Браво на Кубрат Пулев. Бяга назад Дерек Чисора. Има нужда да си поеме въздух. Минута и половина до края на рунда. Ляв прав в целта. Кубрат винаги е показвал отлична кондиция в своите матчове. Ако всичко е наред в тази среща, той би трябвало да има предимство във втората половина на матча. Това, когато батериите на
Дерек Чисора ще започнат да угасват една по една. Не лош десен прав на Кубрат Пулев. Явно, че испанския рефер няма никакво намерение да дава официални предупреждения за тези влизания с глава. Пета или шеста. Още забележка към Чисора. Сега Кобрата се опита да натисне Дерек Чисора. Спадна малко темпото в сравнение с предишните два рунда. А причина за това е, че Чисора май се поумори. Не е толкова активен, не е толкова агресивен, както беше допреди малко. Това дава допълнително предимство за Кубрат Пулев. Ай, българската гидка се оживи. Много точен десен прав. Още един десен. О, дясно коше на Чисора. Върне веднага дясното коше Кубрат Пулев. След гол го имаше удар. Посегна и Кобрата. Ето ги българските знамена. Това са само част от поддръжниците на Кубрат Пулев. А те са много в залата. Може да видите и от тези кадри. Оли Вегнер тръгна веднага да обяснява нещо на Кубрат Пулев. За миг Кобрата си подведе по играта на Дерек Чисора. Пази тила си Кубрат Пулев. Знае, че може много мръсно да удря там Дерек Чисора. Неопитен момент тук. Изпледи се Кобрата. Показа, че има кръв в устата. А това беше поредното брутално крушение на Дерек Чисора. Започнах ново начало след ужасната загуба преди 18 месеца, каза Кубрат Пулев преди матча. Беше ясно, че нямаше как веднага да се бие с големите момчета. Трябваше първо да се нагоди на концепцията на господин Оли Вегнер. Той искаше да засили моята воля и да съживи менталитета ми на победител. Виждаме един Кубрат Пулев, който се представя доста добре днес. Забележка към Чисора, който наистина побесня. Има някакъв проблем с британеца. Трябва да престане да удари зад главата. И няма какво да се прави на щипа на мома, защото непрекъснато нарушава правилата. Една статистика, която показва превъзходство на Кобрата по отношение на ударите с водещата ръка. Тежките удари са равни по 32 за двамата. Българин направи разликата именно с левия си прав. Добре се предпази този път от десния крос Кубрат Пулев. Ето ги тези леви прави. Става определено по-пасивен в втората половина на всеки един рунд Дерек Чисора. Изгърмява куршумите през първата минутка и след това доста забавя темпо. Предпазливо действа Кобрата. Не лошо дясно круше. Този път ще бъде натиснат надолу Дерек Чисора. Хвана се за въжетата Чисора да си поеме въздух. Още един знак, който надали обягна от очите на Кубрат Пулев. Дясно круше в целта. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно круше. И още едно. Минутка има до края на 8-ми рунд. Достатъчно време. Опитва един десен крос Чисора. Удар на отчаянието. Десна пръкът в тялото. Това е шанса на Чисора да бъде близо до Кобрата. Повтаря се ситуацията от преди малко, само дето ъгълът е различен. Апъркът в тялото на българина. Позагуби малко от мощта си Дерек Чисора. Вече не са толкова експлозивни неговите атаки. Един от най-силните рундове на Кубрат Пулев. Много беше убедителен в него.
ръката на Чисора. Още един удар, право в целта. Погледнете походката на Дерек Чисора, като ранен Елене. Има някакъв проблем, може би, с рамото на Чисора. Един от секундантите на британеца хвана за ръката. Доста по-добре се чувства българина. Ще натисне ли сега Кубрат Пулев? Все по-трудничко става на Дерек Чисора да бяга от атаките. Все по-бавен става. Оли Вегнер с поредни окуражителни думи и тактически настройки. Девети рунд. Няма търпение да започне кобрата. Но Чисора е човек, който пуска първия удар. И двамата се налагат. И се получи дясното круше на българина. Отново доста активно тръгва Дерек Чисора, както и в предишните два рунда. Има респект. Мануел Оливер Паломо от килограмите на двамата. Битката на гигантите, така беше късна на тази гала вечер. Ляво круше в главата на Пулев. Дясно круше, ляво круше вкарва британеца и продължава да налага. Къде са чисти, къде са нечисти удари. Силен момент за Дерек Чисора. Опитва кобрата да вкара апъркът и веднага се прилепи до Чисора. След тези тежки удари може да си вземе малко почивка кобрата. С дясно круше на два пъти беше засрещнат Чисора. Лошо дясно круше на британеца. Ляв десен пуска кобрата. Отново ляв десен. Сега кобрата инициира клинча. Не слуша рефера. Не слушат командите на рефера двамата. Станаха крушета на Дерек Чисора. В този рунд определено българина заслужава да получи едно-две устни предупреждения за влизане в клинч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега и ляво круше. Разманиха се ролите. Бесни се оттъгва на Дерек Чисора. Викат към рефера. Но преди малко, когато също нещо правеше Дерек Чисора, си мълчаха. Това е най-силният рунд за Дерек Чисора. Вкара добри удари и определено иска да се възползва от тях. Добре блокира Кубрат Пулев. Първо дясното, след това и лявото круше. Показва се гидката на Дерек Чисора. Още едно доказателство, че британците във възход. Десен апъркът в тялото на Чисора. Той връща круше. След това хубава атака на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Още една част в историята вече. В моята карта 6 на 3 рунда в полза на Кубрат Пулев. Остават само още 3 части. Дано това, което видяхме, да беше най-тежкото и то вече да е минало, защото Чисора се вдъхнови много сериозно. Вкарат тежки удари и принуди Кубрат Пулев да търси клинчовете. Иска вода кобрата. Показва Кубрат Пулев, че е приел инструкциите на Оли Вегнер. Край на почивката. Рунд номер 10.
Undertaker, round 10. 8 минут беше много убедителен за Кобрата, 9 е много убедителен за Дерек Чисора. Има нужда Кубрат Пулев от тази подкрепа. Левия прав трябва да заработи отново. Именно той спираше на Дерек Чисора и му създаваше много проблеми. Не се получи дясното курше. Малко шоу за публиката от страна на Дерек Чисора. Показателно на това, че британецът си е възвърнал напълно самочувствието, но този ляв прав, може би, ще го изпари поне маничко. Търси десен в тялото Дерек Чисора. Кубрат Пулев сега напъха във ъгъла Чисора. Дясно кроше в целта. Пробва и десен прав българина. Подута отдолу дясното око на Дерек Чисора. Ще по-сериозно. Много опасен десен прав на Кубрат Пулев. Връща десен в тялото Чисора и отново търси тялото. Десен много вкарва Дерек Чисора и отново търси тялото на българина. Показва, че има проблеми с удари в тялото Кубрат Пулев до сегашната си професионална кариера. Минутка до края на 10-тия рунд. Много спорване този рунд. За Кубрат Пулев е важно да спре устрема на Дерек Чисора. Сблъсък имаше тук глава в глава. И двамата са доста уморени. Здрав матч се получава с много тежки удари, които попадат и в двете глави. Отново трудно да влиза с главата напред Дерек Чисора. Пропуска дясното кроше на Кобрата, точно с гога. Кара един удар. Кобрата извинява се, но Дерек Чисора не приема извинението. Беше засилил вече Кубрат, когато звънна гонга. Разбра, че е направил грешка българина. Джентълменски подаде ръка, но бълбаите от Лондон реши да не я приеме негова си работа. Важното е, че за сега Кобрата води поне в моята карта. Този рунд също може да бъде даден за него. Няколко удара в тялото вкара Дерек Чисора. Това беше може би най-интересното от него за 10-та част. А сега идва най-силният рунд на Кубрат Пулев, рунд номер 11. Именно в него той стана европейски шампион през 2012. Именно в този 11-ти рунд той направи първата защита на европейската титла. В който той се чувства прекрасно. Дали тази вечер пред последния рунд ще бъде мига на Кубрат Пулев. Като с леви прави Дерек Чисора. Рядко му влизаха тези техники в началото на матча. Много убедително предимство за Кубрат Пулев. По броя на вкараните удари 134 на 71. Почти два пъти повече. Два пъти повече са и пуснатите удари. Статистиката
не може да влияе на съдийското точкуване, защото хората, които оценяват тази среща, може да са видели по различен начин двубоя, но като цяло е показателно за това, което се е случило до момента между въжетата. Не се получи дясното куршение на Чисора. Добре блокира Кубрат Пулев и сега той тръгва напред. Продължава да търси атаки в тялото Дерек Чисора. Левия прав на кобрата. Не достигна до целта. Добре финтира Кубрат Пулев. Кара след това един десен прав Чисора. Тръгна да връща дясно круше. Определено не е толкова активен българин от този инфарктен девети рунд за него. Рунд, в който Чисора това да го прегази с много тежки удари на кобрата. Оцеля сега Кубрат Пулев. Тръгва в атака. Десен апъркът в тялото на Чисора. Много са важни тези моменти, когато кобрата успее да вкара във въжета Дерек Чисора. Те показват превъзходство и са фиксирани от хората, които пишат официалния резултат в момента. Ляво круше по-сила Дерек Чисора. По-слаба е неговата лява ръка. Секунди. Хайде ела, казва Дерек Чисора с жестове. Явно, че си има някаква стратегия за късните рундове да бъде близо до въжета и да чака Кубрат да тръгне, за да го пресрещне с дясно круше или десен крос. Продължава да търси тялото Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Край на този рунд. Още един в сметката на Кубрат Пулев. А Чисора с залитане се прибра в своя ъгъл. Не толкова, че е получил тежки удари в този рунд, може би по-скоро за това, че му се понатрупа умора. 11 рунда, в които двамата се раздават до край. Георг Брамовски асистира на Ули Вегнер. В миналото кобрата е имал проблеми с Аркадий. Виждате ги белезите по лицето му, но в тази среща за сега всичко е наред. Не остава и много време. Само един единствен рунд. Поне за мен кобрата води много убедително в резултата. Сами видяхте и съотношението на вкараните удари. Заключително 12-та част. Поздравиха се двамата. Започва все по-зле да изглежда дясното око на Дерек Чисора. Няма сметка Дерек Чисора от подобни борби. Всичко това е добре дошло за Кубрат Пулев. Ако, разбира се, той води в резултата. Ако наблюдаваме неговите действия, може би и самият боксер е уверен в това. Ляв прав. Право в целта и Дерек Чисора веднага дърпа 2-3 крачки назад, за да не последва нова канонада. Кобрата вече близко до него. Десен прав в главата на Чисора. На ръба на изтощението играе британеца и определено вече не вижда с дясното око. Маркиращи удари, по-скоро като финтове. Пуска Кубрат Пулев, опитва се да прилъжи Чисора. И в този 12-ти рунд доминира българина. Ляв-десен насочен към главата на Дерек Чисора. Ето това е най-добрата дистанция, от която може да играе Кубрат Пулев. Не се получават левите прави на Чисора, но те не са толкова опасни, колкото дясното крушена
британеца. Минутка остава до финалния гонг. Чисора тръгва напред. Няма експлозивност в неговите удари. Натиска като борец Пехливанин. И си получава усиркванията на феновете. Ляво круше на Кобрата. Не се получи отговора на Чисора. Демонстрира много по-добра кондиция българина. И в 11 и 12 рунд си личи, че Кубрат Пулев е по-свеж. Много тежък десен прав в главата на Чисора. Ляво круше, браво на Кобрата. Важно е да вземе и този рунд. Ляв прав в целта. Край на матча. Вдига ръка Дерек Чисора. Виждате реакцията на Кобрата. Дали се засмя на Чисора или просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Взе последния 12-ти рунд Кубрат Пулев и сега поздравлява публиката. Чисора, след като първо вдигна ръцете си, сега изглежда отчаян и е недоволен от това, което е направил. Към това можем да добавим и доста изтощен. Страхотен двубой направи и Кубрат Пулев. Имаше моменти, в които изглеждаше, че съвсем скоро ще откаже Дерек Чисора. Да, имаше и инфарктен момент в 9-ти рунд, най-добрият рунд на британеца. Рунд, в който Кобрата имаше много тежки мигове. В моята карта 9 на 3 рунда за Кубрат Пулев. Или 117 на 111. Кобрата сега поздрави джентълменски ъгъла на Дерек Чисора. Виждате дясното око на британеца. Много сериозно е подуто. До няколко часа най-вероятно напълно ще се затвори. Сърце, душа за България, скандират феновете. А Кобрата като че ли нещо си говори с Тайсън Фюри или с някой, който е до него. Не можах да видя от тук. Разбира се, ние трябва да изчакаме и обявяването на точките. Да не се радваме предварително. Такива са правилата в профибокса. Колкото и добре да си се представил, докато не ти вдигнат ръката, победата не е сигурна. Дерек Чисора отиде да поздрави щаба на българина. Ето го Тайсън Фюри. Размени той няколко думи действително с Кубрат Пулев. Страхотна публика тази вечер на Barclaycard Arena. Година и половина след злополучния мач срещу Владимир Кличко. Единственото поражение в кариерата на Кобрата. Но тази вечер той постави едно ново начало. Един нов устрем към атака на световната титла. Неговата голяма мечта. Трофеят, за който той дава всичко. Оли Вегнер и Кале Зауерланд обсъждат нещо. Изглеждат доста спокойни. А ние вече имаме точките сега. Конференцието трябва да ги обяви. Картите на съдиите са в неговите ръце. Тервел Пулев, както винаги, до своя брат. Оказва му много ценна морална подкрепа. Чисора продължава да пристъпва като ранен звяр. Mr. Yanko, score 116-112. 116-112 дава първия за Пулев. Wer
115, 113. 115, 113 for Chisora. О, втория дава за Чисора. Швейцарския съдия. And Monsieur Lambert score 118, 110. 118 на 110 дава третия. Und damit neuer EBU-Europameister im Schwergewicht. Kubrat. Два ранени съдийски гласа. На пръв поглед драматична победа, но беше доста убедителна тя за Кубрат Пулев. За първ път в своята кариера той побеждава по подобен начин, но какъв успех! Българинът за втори път е европейски шампион в тежка категория, а този успех ще го изкачи сериозно в световната ранглиста. Щастливи са българските фенове, въпреки че имаше и драматичен момент, след като се оказа, че втория съдия е дал за Дерек Чисора. Имаше няколко оспорвани рунда, но хайде да не казвам. Този Бет Хаусеман за първ път го чувам. Жив и здрав да е, защото важното е, че Кобрата печели. След мъничко ще чуваме и интервю с българина Дерек Чисора. Наясно е, че е загубил тази среща. Ще се поснима малко за спомен с Ули Вегнер и с целия си екип Кубрат Пулев. Ние ще направим опит ексклюзивно още на ринга да се включим, но там предимство има немската телевизия. Имаме обещание, че при първа възможност Кубрат Пулев ще каже няколко думи. Сега Дерек Чисора. Какво мислиш за матча, приемаш ли резултата? Разочарован съм. Съдиите решиха. Рефърът всеки път ми правеше на мен забележки, на него не. Кой беше по-добрият боксер? Аз карах тежки удари. Хората видяха това. Трудничко се чува това, което казва Чисора заради скандиранията на публиката. Готов е на реванш Чисора, ако му бъде предложен такъв. Това беше флаш интервюто с Дерек Чисора. На немските бъде това интервю. Няма да го превеждаме, защото след мъничко ще чуете на чист български език Кубрат Пулев. Новият стар европейски шампион в тежка категория. Зарадва феновете българина и ще ги радва може би още. Колкото научила немски Кубрат Пулев. Aber wenn wir sagen, der ist immer kritisch so, aber vielleicht das ist gut. Deswegen, wir haben jetzt eine... Такава е процедурата. Първо трябва да мине немската телевизия, след това ще направим опит и ние да се включиме. Колегите Богомил Грозев и Кирил Тасев. Сега чакат до въжетата да свърши Кобрата с немското интервю и веднага след това имаме готовност и да го включиме. Dieses ganze Theater davor, die Provokation und so weiter, also während des Fliegen, bei der Pressekonferenz, war das für Sie noch Motivation oder hat Sie das vielleicht ein bisschen beeinträchtigt? Ja, das ist interessant, weil sehr Boxen ist wirklich eine sehr guter Sport. Klassiker für Kämpfer, Sportler und ich denke, ja, diese Show ist nicht schlecht, aber muss Grenzen haben. Damit wir nicht diese Grenzen Продължаваме да изчакваме да мине немското интервю, след което
Boxen, Boxen Ще направим максималното да включим веднага Кубрат Пулев. so schöne Publikum überall. Ich glaube auch, dass Ich kann sagen, natürlich wie immer, ich danke dem bulgarischen Publikum, weil die kommen Това е immer силно си го проверете. Благодаря на българската публика, казва Кобрата.